Де ти мърдаш камерата? Мани обаче, мърдаш камерата там, бе, човек. А ти какво не отива да играеш? Ачката трябва да играе, тази. Не, ачката не. Той четвърти, играе трета среща. Това нали третата среща се изигра? Това е ачката, игра и третата среща. На четвърта среща играе. Четвърта среща играе. Абе, как ще играе четвърта? Първа, после четвърта. Аз знам те съм сега. Сега втора минаха, а сега трета играе. Четвърта играе. Точно така. Това е трета. Това е малко по-късно. Свършите. А, да, чакай, 2-3, да. Сега играят и сега играят 1-3. Всичко е точно, се мисля. Аз се обърках. Сега играят 1-3. Ряд, това не се случва при тези. Не, защото помислих, че вече срещите играят 1-3. Две маса и те се играят на една маса и за това. Боянчо, видя ли каква точка направи? Тя е записана.
Аз съм го и приближил. Чакай да видя колко съм го доближил. Дали не мога да го доближа още? Доближил съм го на 2,2. Свършиха ли? Не, почвам силко да записвам. Айде, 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 айде